Сега Профаска към Нар. Грешка, Краев. Ъгъла е малък. Краев спасява на Елхаруби. Аниете. Една контузия на Тейнур Марем. Захапа шанса си и не го изпусна. Прекрасна атака на Дунав. Успореден пас на гол линията. Какъв пропуск не може да бъде, но това не е гол. Вярвате или не, в 20... Пресират сега гостите от Горна Оряховица. Магдифа, но шанс тук да бъде изравнен резултата. Не успя. Кифуети. Изстрел от воле. Чудесен бе този шут. В него обаче нямаше необходимата сила. Пробив на Вълчев. Няколко опции пред него. Паса е насочен надясно. Там топката е оставена. Шанс за Емануил Манев. Намеса на Елхаруби. Вълчев отново. Каква проява на вратаря на Локомотив. Атака. Стефан Велков успя да се пребори за топката. Още едно центриране към наказателното поле. Там Димитров стреля. Ето и добавката. Калоян Кръстев не успява да преодолее Елхаруби. Подобно положение стигнаха до Дуспа жълто-черните срещу Левски тогава. Бобицонев игра с ръка. Колев! Вратаря спасява. От близка дистанция. 48%. Варела. Варела, Алекс Колев с глава и вратаря спасява. 86-та минута Потев. Потев в сблъсък с Кръстев. Младока успява да му отнеме топката. Шанс за Славия. Николай Димитров. Вече в наказателното поле Димитров стреля. Нова намеса на Елхаруби. Сега Янис, който вече е забравил за болките в глезена. Кафу. Кешеро. Изстрел на Кешеро. Брилянтно спасяване. От Ясин Елхаруби. Това ще... Играят коректно помежду си двата отбора и това е чудесна новина. Сигнал на съдията. Удар от дистанция. Ясин Елхаруби бе затруднен. Успява да се справи. Хранва с статистическа информация. Преди малко видяхме гол номер 200 на Герена. Сега ще видим 201-я. Не, пропуск на Бабатурбе Аденичи. Какво се случва с Негирит? Профаска. Ляво топката е за Нар. Пламен Крумов с глава. Ударие на Нар. Спасяване на Елхаруби. Има и 5 асистенции на сметката си, така че прави най-добрия си сезон в професионалната си кариера. Телев! Тук неговият удар е спасен от Ясин Елхаруби. كأس إفريقيا في الجابون. هذه محاولة فائدة المنتخب الطوغولي. خطيرة داخل المنتخب تسديدة جميلة. كانت محاولة والمنتخب الطوغولي محاولة وسط لاعب عيط فلويد. تسديدة عرضية. تسديدة قوية أرضية. كيحاول يحتفظ بالكرة. كيرفع الكرة داخل المعترك. خطيرة لفائدة المنتخب الطوغولي. تسديدة وتدخل ممتاز ديال الحارس ياسين الخروبي. اكيد انتصارا اللي جو في مباريات وديه وتعادلا اللي جو في هذه محاولة فائدة المنتخب الطوغولي ومرة أخرى. Избито от Марселиньо. Кафу, удар на Кафу, който е блокиран. Имаха претенции там гостите за засада. Все пак атаката продължава. Удар на Вандерсон, право в ръцете на Ясин Елхаруби. Продължава да владее Радослав Кирилов, много по-бърз е от Ван Стрелов и ще опита удар ради Кирилов, спасяване на Ясин Елхаруби. Разменихме местата си Радослав Кирилов и Карл Сокене. Продължава той да преследва и легендата Христо Бонев от подреждането на вечните реализатори. Филита, отговорът на Беро е с този далечен удар на Александър Василев. Напука към Радослав. Швейцар така. Давид Симаов в наказателното поле към Диого Виара. Португалеца действа срещу него. Пламен Крумов, спасяване на Ясин Елхаруби. Ето как в рамките полага със силен ляв крак, който се противопоставя в тази ситуация на силния десен такъв от страна на Станислав Манолев. Именно Манолев стреля сега! Спасяване с една ръка на Възможности за Дунав. Изглежда такава и стратегията на Веселин Великов. Между другото, когато Дунав гостува, обикновено се получава така. Будинов! Изстрел на Будинов, спасяване. Ето го моментът на Дунав Русе. Веселин Марчев е един от тези, които сядат на пейката. Тази атака изглежда много обещаваща за Спартак Ява. Хубав бе изстрела и прекрасно спасяване на Ясин Елхаруби. Централният нападател на... Авторът по време отново започва с натиск на домакините. Георги Лев центрира, ето го изстрел с глава на Бакари. Там на втора града успява да стреля Венков. Изящна намеса обаче на Елхаруби.
Държи се за главата Михаил Бенков. Забравен от отбраната на съперника. Бакари. Отново Георги Илиев на гърди от наказателното поле. Много коварен шут от двора на Георги Илиев и добра реакция на Ясинел Харуби. Топката тук. Около 2 минути ни делят края на редовните 45. Първото по време удар сега на Вандерсон. Спасяване на Ясинел Харуби. Как Локомотив стигне до попадение в рамките на първите 45 минути. Нещо повече. Венци Христов тук има възможност да направи резултат. Вече в половината на Локомотив. Венцислав Христов. Изстрел на Христов. Той продължава да играе със страхотна увереност. Краев. Към Бедоя. Бързо се освободи от топката и предостави на Венцислав Христов, който отново стреля. Атрактивен плонж на Ел Харуби и ъгов удар пред неговата врата. Панов към Емил Стоев. Много Цветомир Панов центриране с десния крак и Ясинел Харуби. На Башлиев, който попусна доста сериозен брой мачове заради здравословни проблеми. Сега намеса на Ел Харуби. Доста ще трябва да изкупва. Бяха да задържат топката в своя притежание и сега Башлиев на десния фланг с възможност за центриране. Излиза Ел Харуби, този път уверен. Антисаба. لمستوى هذا المقابلة غنتابعوا الأداء ديال اللاعب. Пропусна възможността да осигури дори поглед към всички точки за Лудогорец. Меродавната информация, която можем да ви предоставим към момента. Центриране в наказателното поле на Локомотив, където е извършено нарушение срещу Ел Харуби. Успя да преодолее мароканския страж на смърфовете и така резултатът остава 1-0 за Локомотив Пловдив. Центриране сега. Много солидна и стабилна намеса от страна на... Стреля сега! Спасяване с една ръка на Ясинел Харуби. Много красив момент от тази среща. Сега отново напрежение в наказателното поле на Локомотив. И там отново Ясинел Харуби действа много внимателно, за да хване топката. Заслужено те водят с 2-0. Трябва да признаем, че Левски може да има и далеч по-убедителна преднина. Още една атака на тима. Този свободен удар. Да видим какво ще донесе той. Бедоя. Ел Харуби. Топката е закована точно на гол линията. Вея кратон на Симеон Райков. Сега Стенио беше много настоятелен. Страхотен удар на Стенио и уникално спасяване. Паска е полезен на всеки един пост. Орачев! Опита Орачев да вкара гол. Спасяване на Ел Харуби. Вандерсон. Натанел, добре се развива тази атака на Лудогорец с шанс за Клаудио Кешеро. Този път много по-добра проява. Матча без победа. Самият Димо Бакалов, който донесе последния успех, е трайно контузен. Удар от въздуха на Марселиньо. По-скоро акробатична намеса от страна. Сега контратака на Славия. Караченаков изобили от свободно пространство пред него. Караченаков, спасяване на Ел Харуби. Много се отвори. Кърза на Димитър Велковски, шанс за Лудогорец. Сега Марселиньо. Той има подкрепата на Вандерсон. Удар на Вандерсон, спасяване на Ел Харуби. Много сериозна грешка на Димитър Велковски. Янов, който вече има жълт картон. И трябва двойно повече да внимава. И да не се въвлича в неприятности. Това бе страхотен изстрел и чудесно спасяване на Ясинел Харуби. Изключително красив ролята на централен защитник. А Козмин Моци е на върха на атаката. Подаването е към него, изстрел на Козмин Моци и блестящо спасяване на Ясинел Харуби. Отново Круз. Добре се измъкна Даниел Асприя. Подава вдясно от себе си. Нисък пас, успореден на гол-линията и пак спасяване на Ясинел Харуби. Няма флаг за засада, въпреки претенциите на вратаря на Локомотив. С това вратаря остави топката да излезе. Даниел Асприя. Хубаво центриране на Асприя, изстрел и акробатично спасяване на Ясинел Харуби.
Летящ плош. Когато Спас Делев бележи, Берой побеждава, така беше срещу Литекс. Да видим как ще е сега. Хубаво центриране, какво отиграване и блестяща реакция на вратаря на Локомотив. Нанисе, Марселиньо, с едно докосване за Кишада. Удар на Кишада, спасяване на Ясинел Харуби. Летящ плош. Когато Спас Делев бележи, Берой побеждава, така беше срещу Литекс. Да видим как ще е сега. Хубаво центриране, какво отиграване и блестяща реакция на вратаря на Локомотив. Нанисе, Марселиньо, с едно докосване за Кишада. Удар на Кишада, спасяване на Ясинел Харуби. Няма засада, позабавиха се варненци, отново Варя ще получи топката, Пламен Крумов се хвърля на шпагат и неговите действия и тези на вратаря Ясинел Харуби се оказаха решаващи в ситуацията. От Денойер. Хубаво центриране, изстрел от глава и спасяване на Ел Харуби. Хубав момент в хода на този двобой. На ниско подаване по тревата, топката е върната към Омар Диаби, той стреля. Добра възможност за тима на Левски, още един удар и спасяване на Ел Харуби. Играта му помогна. Разбира се, не бива да обезценяваме намесата на вратаря на Локомотив. За сезона след поражение преди това от Славия и Бероя. А това е опасен удар на скриля. Ел Харуби се намеси добре, като че ли малко изненадана. Много грешка в центъра на терена. Това вече е опасно за домакините. Сприля в наказателното поле. Сприля стреля и Ел Харуби спасява с десния крак. Всичко по-интересно, което се случи около вратата на Локомотив. Генов за Огнянов, има възможност да шутира Огнянов. Поведе си дълго топката Алекс Колев. Намеса на Харуби, още продължава атаката на домакините. Ъгълов удар. Първа истинска. Марбаев. Божилов. Мапуко. Има възможност Мапуко да стреля.